Увеличават леглата за пациенти с COVID-19 в Шуменската болница. Първи на призива на ръководството да бъдат ремонтирани неизползваеми болнични стаи в терапевтичния блок се отзоваха кметовете на Смядово, Върбица и Шумен, които изпратиха строителни бригади и поемат изцяло финансирането на строително-монтажните дейности. Примера им последваха и други шуменски общини, за да може най-голямото лечебно заведение в областта да се справи при евентуален пик на заболелите в есенно-зимните месеци. До момента работят общините Върбица 3 стаи, община Смядово 1 стая, община Шумен 1 стая, община Нови пазар проявиха интерес, ще започнат ремонтите на 1 стая, община Каолиново и община Венец сме в разговори вече и те да се включат имат такова желание да се включат този ремонт. На третия етаж в терапевтичния блок, в който се намира и инфекциозното отделение за лечение на пациенти с коронавирус, ще бъдат разкрити допълнително 17 легла. Стаите, които са от бившето фтизиатрично отделение насам, т.е. там, където е тая преграда, оттам насам се отремонтират тези стаи, които ще бъдат с самостоятелни санитарни възли и с кислородни точки. Т.е. ще се лекуват пациенти с COVID, а пък може по-нататък, като отмине епидемията и други белодробни заболявания. С новите болнични стаи ще се ограничи смесването на потоците в болницата, така че да няма риск за персонала и за пациентите, които се лекуват в останалите отделения. Доктор Димитър Костов изказа искрени благодарности към кметовете на общини и към всички дарители за оказаната подкрепа. Безкрайно съм благодарен. Малко са думите, които мога да кажа за благодарността към всички дарители. Да не забравяме и тия малки дарители, които отделиха съвсем скромни суми според възможността си и се помъчиха да помогнат на болницата. Цялото интервю с директора на Шуменската болница ще ви покажем в рубриката ни "Още от деня", веднага след емисията новини.